Сега това е изложбата на моя баща и дядото на Джулия, Тодор Нанчев. Ние сме в Плевен. И аз показвам лекичко иконостаса, преди това е змея. Джулия по-точно показва. Другия змей. Всичко нека да се види бавно. И защото Джулия утре ще си заминава за Далас. И затова нека да ги има за спомен всичките тези красоти, които ги прави моя баща. Така. Джулия е рекламният модел, който ги представя. Сега ще заснимам и на над главата и всичките, които... Така. Пак виждам. Да. И пак Джулия. Сега. Това е един светарник от дърво. Много трудно е направен. С много дълго се е занимавал и играл. С много труд. Това е фактически поставката надолу. Кухата колона, цветенцата. И така. Горе пък е едно слънце, което е за стена. Ето го близко. Също е много трудно с много дърво разпа, което е за таван по-точно. И което се оставя... Да? Това е една колона, вита колона със седев. Първо това е пак пано с седев. Дърво леспа. Главата на чудовището и главата на Джулия, те си приличат. Това е правено за Боздоган. Просто преди много години той му е дошла тази идея на баща ми. Това е за... Добре. Това е поставка за цветарник. Искам да видим и тази куха купа, която цялата е куха отвътре. Това цялото да се издълбава е много трудно. Да ти кажа, че е невъзможно. Тези машини пръскат обикновено дървото. Чакай, че нещо... Не знам защо така излиза тъмно. Джулия продължава да показва. Вид светарник. Топки, които не мога да разбера. Едва. Топленка. Много си. И тук някакви неща това е кабел. Така, ето е пак Джулия. Отива се до маста. Не. Това е горе-долу изложбата. Откриването ще бъде след няколко часа. Ето ги така. Много даваме цялата. Това е горе-долу цялата зала с иконостаса, с кръстовете и Джулия, която присъства няколко часа преди откриването на изложбата.